Здравейте! От мен, Диди Дойчинова. Обещала съм на зрителите на канал 6. Освен, че някои новини, които са добри в областта на изкуството в Сливен и една азбука в история на изкуството, която е необходима за всеки един човек. Днес ще започнем с първата буквичка от азбуката, но преди това да отдадем заслужилата почет на един голям духовник, който беше грабнат, за съжаление, след Великден. Това е Папа Франциск. В Сливен отново има много събития, които заслужават внимание. Едно от които е постановката, много интересна постановка на Ямболския драматичен театър на Вена Коканова и свири го пак. Тази постановка събуди вниманието на много хора, а същевременно предстои много интересна изложба в галерия Май на Николай Петров, която ще бъде открита на 23 април. А на 26 очакваме един невероятен ретро-парад с демонстрации на багрене на текстил. И сега да започнем с първата най-важна буквичка в азбуката на изкуството. Това е въпросът: какво всъщност е изкуство? Повечето от вас може би се питат дали има смисъл да отговаряме на този въпрос, защото всеки възприема по различен начин на изкуството. Има право на това. Но всъщност нещата са съвсем различни. Има точно определени критерии, които защитават името на изкуството и поставят основите на много по-сигурна основа, на много по-важна като отговор основа. Всеки от нас е имал празник, предстоял е юбилей или сватба, или някакъв друг семейен, приятелски празник, който се нуждае от подарък. Повечето хора разбират, че едно от най-трайните неща е да подариш произведение на изкуството. След това разполагат с определена сума, отиват в един магазин, с такива е пълно много. Повечето от нещата там може да са донесени от Китай, да са кич или нещо подобно. Как да се ориентираме какво да купим, па макар и за 200 лева, така, че да не загубим тези средства, а след това да се окаже, че сме ги вложили изключително правилно и много ползотворно. Отговорът на този въпрос се крие всъщност в отговора на въпроса какво е изкуство. Има хора, които не са осведомени и които не биха искали да бъдат осведомени. Но има хора, които живо се интересуват от това, защо една Мона Лиза, малка, тъмна картина, която е оградена с кордони под стъкла и почти нищо не се вижда от нея. Пред нея се нареждат всеки ден хиляди хора на опашка и чакат да я видят. Мнозина от тях след това са недоволни от това, че са дали толкова пари, чакали са толкова време и всъщност нищо не виждат. Тя не ги е впечатлила. Това е защото нямат нужната информация. Ако те знаеха защо е ценна Мона Лиза, всъщност тогава щяха да застанат, макар и за една минута, с благоговение и да се чувстват доволни от това, че са били пред тази картина. Най-основното, за да има въобще изкуство, е авторът. В Мона Лиза, картината Мона Лиза, зад нея стои една велика личност, каквато е Леонардо да Винчи. Той не е сам художник, той е голям изследовател, откривател, мислител,
ренесансова личност на своето време. Най-важното е авторът. Ако отидете в една галерия или в един магазин и се опитате да откриете автора, който е автентичен, неповторим, различен, защото сега има много автори, които имитират Ван Гог, имитират импресионизма, неща, които отдавна са постигнати още през 19 век или още по-рано. Но това в никакъв случай не е оригиналното истинско изкуство. Трябва ни оригинален автор, който има собствено мислене, който има нужното образование, интелект, находчивост и много други качества, за да се появи изкуството. Второто най-важно нещо, за да имаме изкуство, това е този автор. Не само да бъде талантлив, а и да има интересни идеи, които биха могли да устоят и след 10, и след 100 и повече години. Също е много важно този автор да може да работи с такива материали, които са трайни. Дали ще бъде маслена картина, или ще бъде скулптура от камък, дали ще бъде от бронз. Много важно е това произведение да може да остане много години. И не на последно място, много важно е също да имаме традицията на даден народ. Защото ако отидем в Япония, в никакъв случай няма да си купим розово масло или цървулче или нещо подобно. Ние ще търсим нещо типично японско, за да можем да си спомняме за тази страна. Така е и с всяка друга страна, в която отидем. Ние искаме да намерим там традицията на този народ, което е, разбира се, не на последно място важно за това какво е изкуството. Следващия път ще се опитам да отговоря на въпроса защо е ценна Мона Лиза, защо е толкова търсена, толкова е написано за нея. Какво да знаем така, че да не се разочароваме, когато я видим. Много се радвам да поздравя един млад, чудесен творец, който направи истински подвиг за България, избран между много други скулптори. Той направи прекрасна скулптура в Япония. Тази страна е много претенциозна към творците, но когато усети големия талант, много помага, спонсорира и, разбира се, дава земя. Доколкото разбрах, когато скулпторът Иван Стоянов е бил в Япония, първото нещо, което са му направили, е неговата земя. Място с огромно изписано неговото име и след това място, където той да създаде своята интересна скулптура. Тази скулптура остана в Япония и се намира днес. Може би самият скулптор да ни разкаже. Много ми е приятно да ви приветствам днес за зрителите на Канал 6. Благодаря. И аз много се радвам, че съм тук. Сред тези калиграфи. Скулптурата ми в момента е на международно изложение в Осака, Япония, пред българския павилион. И темата, по която работих, беше мира. Бях поканен да направя скулптура от камък на тази тема. Там си се запознал с много интересни личности. Има и други българи, които са оставили скулптури там. Да, бе в музей на скулптурата, така да се каже, на един японски скулптор, където много други български скулптори са оставили. Области Браки, град Сакурагава. Беше вълнуващо преживяване за мен. Но много трудно. Един месец за тази доста голяма скулптура е бил непосилен труд през цялото време и същевременно опознаване на традициите на една много далечна култура. Всичките елементи така допринесиха за интересно преживяване и обогатяващо за мен в Япония. Иван Стоянов притежава разнообразен талант. Той прави виртуозни рисунки, също така и живопис, която се купува в целия свят.
Неговите скулптури, понеже той е и член на Международна организация на скулпторите, са по целия свят. Да, правил съм скулптури и в други държави, например в Швейцария, в Иран. Много обогатяващ опит, да, и преживяване. А днес тази скулптура се посещава от милиони хора пред павилиона на България. Ще бъде там самото изложение 6 месеца и ще бъде видяна от много хора, наистина. Много интересно е и факта, че 50 човека от всички краища на Япония идват да ти помогнат да завършите скулптурата. Разкажи за това. Това беше проект на организаторите. Надписа на самия постамент да бъде изписан от 50 души. И те го направиха, въпреки че така ме държаха в напрежение какъв точно надпис ще изпишат. Не съм знаел. И всеки от тези 50 човека изписа по една буква в камък, да. И го монтираха. А какво гласеше накрая надписа? Ние искрено вярваме, че светът ще бъде в мир за винаги. Да се надяваме, да, че така ще бъде наистина. Да се надяваме, да. Аз, когато последния ден го изписаха и тогава много така зарадваха ме, беше в хармония беше с моите намерения, моите желания. Пожелавам ти винаги да останеш така скромен, така талантлив и един от най-добрите скулптори в България. Благодаря. Намираме се в галерия Добрович в Сливен, една великолепна къща, в която се правят много интересни изложби. В момента е подредена изложбата на Маргарита Дончева. Един невероятен съвременен творец. Още повече възпитаник на нашата художествена гимназия, академия и с докторантура, макар че е доста млада. Ние гостуваме на тази изложба с удоволствие, тъй като ти направи, Маргарита, много интересни неща тук в областта на калиграфията. Това е много, много древно изкуство, което и днес има своите почитатели. То е виртуозно, красиво и може много да се надгражда. Какво ще кажеш за идеята за тази изложба и за себе си? Благодаря за поканата на Канал 6 и на Диди Дойчинова за това изключително полезно предаване за цялото ни общество. Буквите, както и се спомена, всъщност те са един визуален код. Визуален код, който ни препраща през цялата история на цивилизацията и ни показва къде сме днес. Така че чрез калиграфията, чрез словото, което е визуалното слово, ние наистина можем да намерим себе си, да намерим историята си и как да кажа, да бъдем много по-близко до изконните ценности. Тази изложба, която е подредена тук, наистина пространството е великолепно и освен калиграфията показвам и графичните знаци, които съм правила през тези години, вече над 30. Само да вмъкна, че емблемата на нашия театър, която мен лично много ме възхищава, аз мисля, че съм те поздравявала за нея, страшно находчива, красива, раздвижена, е твое дело. Също и много, много други знаци съм виждала от теб. Къде тръгва началото? Всъщност аз съм възпитаник на художествената академия на специалност плакат и визуална комуникация и графичният знак е синтеза така над нашето обучение и на нашето изкуство. Автор съм и на логото на Българската Коледа, на Фонд култура в Сливен, на много вече наистина доста лога. Също тук са показани и плакати, като трябва да се отбележи, че театралните плакати на Сливенския театър за така до голяма част съм ги правила, което е много ценно в нашето пространство, да театър в България да работи с професионалист. Чух за твоите подвизи по цялата страна, с това да подготвяш и млади. Видях тук деца, които рисуват, да подготвяш и ученици. Какво ще кажеш за тези курсове? За мен калиграфията е развитие на
самата личност. Ние знаем за графологията и за тясната й връзка, т.е. почерка, как разкрива нашата личност, така че подобрявайки почерка, ние всъщност работим за хармонизиране на нашата личност. Вече над 60, бих казал със сигурност, курса в цялата страна съм провела, в София, в Бургас, в Сливен вече, в дори Радомир, Ямбол, изобщо много Варна. И цялото това желание на хората да се развиват и да преоткриват това изкуство ме вдъхновява да продължава. Това показва дълбоката култура на хората, когато... В примерно, възраждането, даже докторантурата ми в голяма степен разглежда това, изучаването във възраждането на дисциплината кръстописание, когато изобщо калиграфията е била част от обучението в училище. И ние виждаме високия морал на това време. Спомняме си почерците са нашите баби и дядовци. И наистина това е очарователно и наистина хармонизирането на почерка всъщност хармонизира личността. Аз скоро съхранявах от моя дядо, който е бил също много добре образован и калиграф. Една тетрадка с невероятни серифи, малки буквички красиви. Той е бил и писар в Елхово, но за съжаление тези неща днес са много трудни да се запазят. Всъщност, изобщо дигиталната ни култура е само, как да кажа, едно стъпало, което ни отвежда още повече до човешкото и до писането на ръка, защото вече нямаме нужда от това записване на информация. Тоест вече писането се превръща в изкуство. И вместо да съжаляваме, че всъщност живеем в някакво дигитално време, напротив, това е шанс за нас да стъпим върху това и да развием човешкото, да развием тези способности, които чрез ръцете да подобрят. Не изкуствения интелект. Не, напротив, пак казвам, изкуственият интелект е, как да кажа, стъпалото, което ще ни направи още по-свободни да изразяваме себе си чрез ръцете си и съзнанието си. Разбрах за това, че в Флора в Бургас също си била така един много стабилен фон на големите награди на Бургас и кмета на града. Бих казал, че Бургас наистина е така, не случайно тук има много бургаските поети, защото това беше всъщност първото място, където направих курсове по калиграфия и то по инициатива на кмета на Бургас. И наистина там така имаше голям прием. Правила съм самостоятелни изложби в София, в Националната библиотека скоро направих. А до вечера тук ще има прекрасно изпълнение и в петък, доколкото разбрах. До вечера ще се случи така едно интересно събитие, поезия и калиграфия. И всъщност тези стихове, по които са направени тези калиграфии, ще оживеят. Така звучащи в това пространство. Ще има музика, китара, кавал, изобщо така едно събитие в Сливен, което би казала ще повдигне, да, защото всъщност ролята на изкуството е да повдига нашия дух, да ни изпраща в едно по-високо измерение, където ние да разгърнем себе си и да се усетим. А в петък пък тук ще проведа един курс, който ще бъде посветен на глаголицата, калиграфски курс, където пък тази древна азбука наша, много специална, много трудна също за изписване, което дори както и японски знаци, може да се кажем, всъщност цялата тази енергия, която ние влагаме в изписването на един знак, всъщност тя се връща обратно към нас. Благодаря ти много за този разговор. Желая ти успех и до нови срещи, надявам се, съвсем скоро. Благодаря. В Сливен пред очите ми една стара, разрушена къща, хубава, но неподдържана, започна постепенно да бъде реставрирана и се превърна в един храм на духовността. В основата на тази къща е Веселин Димитров, който има невероятна човешка съдба и много дълъг път в духовното извисяване. Преди 10 години съм слушала негова лекция, която предизвика интереса на всички. Как се казваше тази лекция? Да преосмислим Дарвин, и беше в контекста на книгата, която издадох на времето, преведена от английски. Тя се наричаше "Да преосмислим Дарвин" и беше книга, която оспорваше научно
показваше всички слабости на Дарвиновата теория. Голяма аудитория, 2 часа слушахме Веско, който показа невероятни прозрения, умения да говори, беше страшно убедителен. Всички слушахме с невероятно внимание това, което ни говори и останаха за дълго време думите му да отекват. Днес той прави това почти всеки ден и навсякъде по света. Преди години е започнал и в ЮАР, в един храм, нали? Какво откри там за себе си? Друга история, да, но накратко аз отидох в Южна Африка 1996 година с идеята да уча някъде, да уча английски на времето. Тогава на времето не можеше да се пътува свободно, както сега до Англия или до САЩ. И първата ми възможна английско говоряща държава, исках да уча английски, беше Южна Африка и така отидох там. Записах се да уча в колежа по музика на Кейптаун, класическа музика. Ти си музикант, поет, да. И също времено композитор. Учих класическа китара и композиция. В Южна Африка ти откри, че има общо между българския и санскритския. Да, това е следващата стъпка. Ти спомена за храма, занимавах се с духовност, паралелно с моето образование музикално. И четейки старите книги, ведически книги, като Шримад Бхагаватам, Бхагавад Гита, аз открих невероятен паралел между българския език и санскрит. И започнах така сам да си го изследвам. И вече след години, като се прибрах в България 2017-18 година, получих един пакет от книги от приятел, който ги е намерил по някакъв начин, изглежда от Станфордския университет, които са книги издадени от Раковски на времето 19 век. Нашия Георги Сава Раковски. Да, средата на 19 век. И ми направи впечатление, че Раковски също се е занимавал с връзката лингвистичната между българския и санскрит. И тогава започнах да ги изследвам неговите книги по-сериозно и открих, че имаме обща кауза с Раковски. И поради тая причина сега, след 2 или 3 седмици, ще преиздам книгата му "Българска старина" с съвременен текст. След доста упорит, последователен труд, никога не си се отказал, което... Много трудно беше, да, защото самият текст е уникален, сакрален, мога да кажа. Трябва да се запази смисъла, всичко, което е там. Същевременно текстът е пълен с цитати на гръцки, на френски и трябваше да работя с хора, които говорят тези езици. Тази къща се е превърнала в център Раковски. Да, културно-духовен център. Нарекохме го културен център Раковски и там се случват много неща, много интересни неща, които са една много широка палитра или спектър. Имаме 2 рок групи, които свирят там. Каниш интересни, забележителни личности. Да. Виждала съм театър. Театър, историци, като Иван Тренев или той по-скоро е изследовател, но като доцент Вачкова, например, е идвала да ни гостува. Любомир Радев, който прави филми за културното наследство на България, на 2 пъти ни е гостувал. Да, паралелно с рок музиката имаме и беседи на тема история, наука, футуризъм. Каним различни дейни хора, които вършат нещо, правят нещо за града, като например групата Ти си Сливен. Те идват на всеки 2 седмици там, се правят срещи при нас. Това е младото организирано общество на България. Да, на Сливен, да, и правят много хубави неща. Да се надяваме, че ще може да чуем една песен от теб. Искам да ви поканя
на 16 май. Малко е предварителна покана, защото не съм сигурен точно за мястото, къде ще бъде, но ще го обявя и по Фейсбук и може би ще има и друга реклама. Тук ще сложа плакати във връзка с излизането или как да кажа, ще издадем книгата на Раковски, ще бъде издадена Българска старина и ще направим също, ще покажем първото видео на моята първа песен от идния ми албум, който сега предстои тая година да излезе на български. Желая ти много успех и до нови срещи. Да, благодаря. Всичко най-добро на всички. Познаването на изобразителното изкуство не е просто нещо. Това е по-скоро да се срещнем с една много сложна азбука, каквато е, да речем, японската или китайските иероглифи. Когато видим тези букви, които са много различни, много красиви, тогава не можем да кажем, че това са безсмислени драсканици, както повечето хора казват, когато не разбират нещо в изкуството. Трябва първо да изучим тази азбука, да тръгнем от началото, да стигнем до края. И тогава, може би, да можем да кажем своето мнение. На мен ми харесва това, значи то е хубаво. Трябва първо да имаме подложката, информацията. Следващия път се надявам да разясним следващата буква в азбуката на изкуството и да вървим заедно напред. Благодаря.